Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Честит имен ден на всички именници. Ето по-важните теми с анализи и коментари до 13 часа. В разгара на скандала с изпразваните язовири на България излязоха на повърхността не само безхаберното управление на водите, за което Бойко Борисов отдавна трябваше да е поискал и получил оставката на Нено Димов, но на повърхността излезе и ролята на малките водноелектрически централи. Те са в огромното си количество собственост на неслучайни хора. В Ботевград и язовир Бебреш вецата на Валентин Златев. Затова започна прокуратурата днес специална проверка. А вчера Костадин Костадинов в ефира на Дене разкри, че празният наполовина язовир Камчия край Варна захранва малка централа на близкия до Доган и до ДПС бизнесмен Тадъръков. Така отново се върна темата за малките вецове, създадени на ръба на закона или пък незаконно с замесени политици от всички цветове. Всичко това беше решено при тройната коалиция и построено при правителството Борисов 1. Затова, ако си спомнете, беше разследването на колежката Генка Шикерова, която беше принудена по-късно да напусне Нова телевизия. Добър ден за много години. Здравей. И благодаря, че сте с нас. Всъщност обаче трябва да кажа, че не се отказвате от разследванията. Сега работите по това, което заснехте в Норвегия, нали? Да, бях в Норвегия. За да видите как чудо-която ще ядат български чудо-която. Да. Добре, ще говорим подробно след малко с Генка Шикерова. Впрочем, ето и коментара по темата за водите на Христо Комарницки, карикатуриста на вестник Сега, издател на списанието Прас Прес. Правото да критикуваш и да се смееш над всички теми е свещено и това е особено важно да бъде казано днес на петата годишнина от разстрела на журналистите и карикатуристите от списание Шарли Ебдо в Париж. Беше преди 5 години. Една година след като разследващия сайт Било разкри, че в България се внася огромно количество отпадъци за горене в тецовете на Христо Ковачки и не само там, след като беше доказана връзката с италиански мафиотски фирми, след като екодвижения като за Земята и за Перник поставиха въпроса за това, че изгарянето става с първобитна технология и хората наоколо дишат отрови в пряк смисъл на думата, вчера прокуратурата започна проверка. Но не на разрешителните за внос и контрола на изгарянето, а на собствениците на площадките. Или както написа във Фейсбук Емилия Милчева, която ще ми гостува утре, проверката е на бушоните. За подробности в новото разследване на Било и румънските му колеги за буклука, който Букурещ отказа, но Нено Димов не видя проблем този буклук да дойде в България. Затова ще говоря до вечера в деня 2.20 с Димитър Стоянов, журналист от Било. 2020 година започва с интересна политическа заявка. В интервю за Дневник Христо Иванов заявява, че Обединението Демократична България е готово и отворено да се разширява с политически формации, отделни структури или хора, които са готови, забележете, да работят за свободна, европейска и модерна държава в България. Лидерът на Да, България и съпредседател на Демократична България не уточнява в интервюто дали вече се водят преговори и с кого. До вечера ще ви припомня с запис какво каза в това студио лидерката на Движение 21 Татяна Дончева по темата за необходимото обединение в България на всички антимутренски сили. След медицинските сестри идва ред и на лекарите да напускат българските болници. Същите онези лекари, които според Бойко Борисов биха могли да дават от заплатите си на медицинския персонал, който, спомнете си, протестираше заради мизерните си възнаграждения. Явно обаче и лекарите, особено извън София, получават достатъчно малко. Затова каква диагноза е, че отделението по неврология във Видинската областна болница се размина буквално на коса вчера от спиране на работа поради липса на лекари. И за това, че кризата продължава, ще говоря след малко пряко с доктор Стемир Хасърджиев. Той е, знаете, председател на управителния съвет на Националната пациентска организация. От световните теми, очаквано заради Украина и създаването на независима национална църква там, която беше освен всичко друго призната от Вселенската патриаршия, Руската православна църква скъса отношенията си с Константинополския духовен водач. Сега пред православните църкви, включително и на българската
стои въпросът да бъде взето решение на чия страна са. Вероятно, Светият Синод ще се възползва от една, да я наречем, класация на старшинството на църквите и ще задържи решението си, докато види на къде духат ветровете, а тези ветрове могат да бъдат и бурни, както се видя в Черна гора, където закон за църквата предизвика буквално бой в парламента. За всичко това ще говоря до вечера с богослова Константин Нушев, той е преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. И тъй като днес е Коледа в Русия, както ви обещах още вчера, но не можах да изпълня обещанието си, обобщението на 2019 и прогнозата за 2020 година в Русия ще бъде не изключително, виждате, харизматичния млад руски актьор, музикант и продуцент Семион Слепаков, който е безпощаден критик на действителността на Путин, без обаче да влиза в директен конфликт с властта. Ето тема, която е подходяща след серията празници. Най-големите световни производители на алкохол, като Pernod Ricard и Diageo, обявиха, че все повече разширяват производството на напитки с 0% алкохол, джин, уиски, вино, бира и така нататък. Всичко в производството, вкуса и дори цената е близо до оригинала. Разликата идва от липсата на алкохол или минималното му количество, което веднага отменя държавните такси и цената става изключително атрактивна. Две думи за времето сега. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. На фона на кадри на живо от Прага, където е 0 градуса и слънчево, както виждате, да кажа, че днес България ще бъде също слънчево, вятърът ще утихне, докато в източна България ще продължи да бъде умерен от север-северо-исток, постепенно ще отслабва. Максималните температури между 0 и 5 градуса наистина има климатични промени. Не е нормално това засушаване в цяла Европа и в България, за съжаление. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо в София от сайта air.sofiainfo.